Добре дошли в канала на Promote България. Прясното мляко е на цена от 2,19 евро. Червени камби на цена от 2,99 евро. Круасан с масло на цена 29 цента. Прясно свинско бонфиле XXL е на промоция за 7,15 евро. Прясна агнешка задна четвъртина на цена от 10,99 евро. Шоколадовите бонбони микс са на цена от 3,45 евро. Бургаско бира е на промоция за 5,62 евро. Бомбай е на промоция за 16,87 евро. Местни рулца на цена 2,19 евро. Чио чипс е на цена от 1,99 евро. Шоколад саренета на промоционална цена от 0,95 евро. Сладоледът е на промоция за 3,45 евро. Colgate Advanced White Charcoal е на промоция за 2,99 евро. Сомет таблетки или гел за съдомиялна са на цена от 17,89 евро. Салам с лешници на промоция за 3,57 евро. Селекция салами е на цена от 2,30 евро. Мини саламчета на цена от 2,29 евро. Руло от прясно козе сирене е на цена 2,29 евро. Кишлорен е на цена 2,55 евро. Газирана напитка лимонада на цена 2,30 евро.
Тарт горски плодове на цена 4,99 евро. Маслени сладки с пълнеж на цена 1,49 евро. Панадурска луканка XXL е на цена от 5,11 евро. Български кашкавал от краве мляко XXL е на цена 10,22 евро. Лютеница XXL е на промоция за 3,99 евро. Пържените кюфтенца са на цена от 3,06 евро. Крем за мазане на цена 1,78 евро. Нудли соба или удон на специална цена от 99 цента. Сет за приготвяне на суши е на цена 7,49 евро. Йогуртът е на промоция за 66 цента. Чаршаф сластик лаярно е на цена 5,29 евро. Кухненският робот Bosch е на цена 76,69 евро. Местър Pro Air Fryer е на цена 66,46 евро. Чашите Silvercrest са на цена от 9,71 евро. Silvercrest машина за еспресо е на цена 71,57 евро. Тавата Silvercrest е на промоция за 3,06 евро. Silvercrest е на цена от 3,06 евро. Спалният комплект лаерно е на цена 25,56 евро. Продуктът лаерно е на промоция за 7,15 евро. Завесите лаерно са на цена от 15,33 евро. Тронайк външна батерия на цена 10,22 евро.
Креландо магнитен планер е на цена от 4 евро и 60 цента. Термометърът Sensiplest е на цена 10 евро и 22 цента. Sanitas апарат за кръвно налягане е на цена от 18 евро и 91 цента. Орхидея Phalaenopsis е на цена от 10 евро и 99 цента. Антуриум или спатифилум на цена от 7 евро и 99 цента. Ризата Есмара е на цена от 4 евро и 99 цента. Есмара мандънки на цена 13 евро и 80 цента. Тениската Есмара е на цена от 8 евро и 17 цента. Есмара Гащеризон е на цена от 12 евро и 77 цента. Дънките Есмара са на цена 10 евро и 29 цента. Бензиновата косачка Паркзит е на цена от 204 евро и 51 цента. Паркзит дигитален адаптер е на цена от 28 евро и 11 цента. Ultimate Speed Mini компресор е на цена 13 евро и 29 цента. Водостройката Каркаер е на цена от 117 евро и 59 цента. Парксет на цена 28 евро и 11 цента. Ръчният циркуляр Паркзит е на цена 38 евро и 34 цента. Паркзит лазер с кръстосани линии е на цена 18 евро и 91 цента. Българска салата микс на цена 1 евро и 29 цента. Градус прясно цяло пиле е на цена от 3 евро и 6 цента. Ементал на цена от 2 евро и 99 цента. Изварата е на промоция за 1 евро и 49 цента. Пълнозърнести хлебчета за бургери са на цена от 1 евро и 19 цента.
Кайма смесена промоция за 2,29 евро. Ако ви харесват нашите видеа, харесайте, споделяте и се абонирайте. Така няма да пропуснете най-новите оферти и намаления.